Счита се, че Терес I поставя началото на първата могъща тракийска държава в началото на 5 век преди Христа. Тя се простира по течението на Марица, Арда и Тунджа до крайбрежието на Черно, Мраморно и Гейско море. За главен град на Одриското царство се счита днешен Одрин, но по принцип местонахождението на владетелят определя столицата, а те обикалят постоянно под властната си територия и отсядат в множество царски резиденции. Един от тези царски градове вероятно е бил Кабиле, близо до днешен Ямбол. Терес се знае като силен войн, дипломатичен стратег и дългогодишен лидер. Той умира около 448 г. преди Христа на 92 годишна възраст. На трона е наследена от сина си с парадок. Скулптурата на цар Терес може да видите в офисите ни или в музеят на неолитното селище в село Ниофитрилски. Подходящ е като подарък за хора, желаеш да постигнат всичко, в което вярват, да са смели да обединяват хората и да бъдат дипломатични в отношенията с всеки. Посетете сайта на Treasure Bulgaria за повече информация.